Гордостта на Северозапада, Виво Монтана, ще се качат на сцената на Перелик джаз фестивал. С какво ще изненадат публиката и как поздравяват вас, зрителите на канал 3? Вижте следващото видео. За мен е истинско удоволствие, че тук в центъра на София вие свирихте за нас и наистина сте страхотни, както всички видяхме, хората спират и веднага се запалват и слушат с интерес вашата музика. Здравейте, Виво Монтана, как сте? Здравейте, супер сме. Тези инструменти сега не ви ли тежат? Не ни тежат. Какво е за вас да свирите тази музика? Какво ви дава тя, когато започнете всеки път? Еми, тази музика ни дава много свобода, много различна мисъл от ежедневието, от всичкото, което живеме, защото за нас това е всичко, което свириме. Просто се раздаваме на макс и затова не ни тежат и инструментите и въобще, което свириме, ни е много окей. Сега ви предстоят много интересни събития. Ще участвате на един фестивал. Какво очаквате да се случи там? Ми за първа година сме поканени да участваме в джаз фестивал в Смолян на Перелик. За нас е голямо вълнение, голямо удоволствие да бъдем в такъв международен фестивал. Най-вече ще можем да покажем нашата музика, защото за нас връзката в джаза и нашата балканска народна музика е много голяма и в двете музики има една голяма свобода на мислене, на изразяване и на всичко останало. С какви емоции искате да си тръгнете от този фестивал? Естествено, с положителни. Добре, искам да те попитам, защо избра този инструмент? Как се справяш с него? Това всъщност е първият инструмент, още когато се записах в оркестъра, който господин Крумов ни покани. И всъщност беше останало само това. Всичко друго беше взето и просто съдбата така отреди. Това да ми е първия и за сега... Сега е последният. Тук се присъедини едно куче към Виво Монтана. Заразявате всички с музика. Да си здравей, куче, и на теб. Хубаво куче. Ето фен дори кучета. За теб какво е да си част и да си вириш на този инструмент? И голямо удоволствие. Зареждаме с много енергия. Караме се чувствам постоянно добре. И така мотивирате и ти придава смисъл на ежедневието и на живота. Такава голяма банда. Забавлявате ли се в буса, с който дойдохте? Вътрете на никате ли си? Как пътувате? И... Забавляваме се, да, доста в буса. Даже прекалено много. Прекалено много се забавляваме, да, даже по някой път пречиме с нашето забавление. Ето, ще продължава. Имате си солист днеска. Аз ви казвам, че всички се впечатляват от вас. Добре, куче, продължавай, не ни пречиш. Виво Монтана, за теб е какво? За мен това е идея, послание и начин на живот, основно. Добре ли тези инструменти? Няма ли да ти е по-така да вземеш една китарка, по-метал, рок, по-модерно, отколкото с тези класически инструменти? А това много минава, но и не е моето нещо. То човекът ти го усети отвътре, пък и по нашия край е по-модерно в момента да си с меден духов инструмент, колкото с китара. Тие с китарите минаха преди 10-15 години. Така. Добре, какво е за теб този инструмент? Как се грижиш за него? Част от ежедневието ли ти е? По-скъп ли ти е от мобилния телефон? По принцип е нормално да е по-скъп от мобилния телефон, но като цяло се грижим един за друг, поддържам го, смазване, почистване, иначе патиме по участие. Патите, карате се, сдобрявате се. Да, абсолютно, но като цяло не се караме. Не. Винаги сме в добри отношения и се обличаме. А ти можеш да си представиш живота ти без този инструмент? Как ще се почувстваш, ако сега си го забравиш тук сред групата от Виво Монтана? Ще се почувства много гадно и ще понеса много базикане от колегите ми, но като цяло не мога да си го представя без инструмента ми и без начина на живот, който водим сега. До сега случва ли ви да си забравяте някой инструмент някъде? Специално на него не. На него не му се е случвало. Но има случай. Да, има случай, даже и в момента. Да, има много инструменти, някой си я забравя. Добре, ти са сред с тези барабани, сред всичките тези трабачи, как си? Е, трябва някой да води ритъма. А, така, значи ти си водача. Да. Аз си мислих, че тук барабаните са за фунт, а ти пък водиш ритъм. Добре ли си сред цялата група? Супер се чувствам. We'll be right back.
аз искам да попитам повече и за самото парче Трабачи, което пуснахте сега именно с представен, това към последния ми албум, но все пак сега така повече нашумя в последно време. С него ли ще се явите на фестивала? С него и с всичките ни парчета от новия албум Меден дух. Трабачи е едно парче, което носи духа на нашия Северозапад, с едно гръмко начало, с развиване на там теми на върху народни мотиви и в същото време изцяло авторско на нашия колега Марио Методиев. Браво. В него има и много импровизации, затова така смело го свързваме с джаза, с изказване на мисълта на колегите тромпетисти. Да работите и с Руслан Мойнов, направихте много неща и авторска песен. С него от миналата година подготвяхме един проект, който вече го пуснахме през пролета с изцяло с възрожденски патриотични песни. Много сме така горди, че работиме с него и се надяваме този проект да продължиме, да можем да го показваме на хората, защото самите ние и момчетата с тези патриотични песни се чувстват много горди, като ги изпълняват. Има и една песен така по-закачлива за хората с интернет, там трие се, пуска се, делитва се. Да, изчезни. Изчезни, това ни е един проект, който по-скоро е така с послание към младите за всички интернет маняци. Една много ведра, една много различна песен, която ни носи невероятно огромно удоволствие да изпълняваме. Изчезни, направо с кеф те блокирам, клик, делит, изпирам да се нервирам, моя свят от тебе вече далече. Изчезни сега. Нататък след фестивала, какво ви предстои? Наред с този фестивал, са на 19 юли имаме и фолклорен международен фестивал в Челопечи. Прекалено много участия, частни партита, концерти, празници на градове. Като цяло ежедневието ни е почти запълнено с работа. Хората кореспондират ли, гледате ли какви са коментарите в интернет, вълнувате ли се от това? Знам, че навсякъде ви харесват, но все пак имате ли едно такова сравнение, какво казват феновете за вас? Коментарите са 95% положителни, много ни харесват хората. Естествено, че има винаги някой, който под някаква форма нещо не му изнесло в нашето изпълнение или репертуар, който сме наредили, но все пак на 100% едва дали можем да харесаме всичко. Въпросът е, че голямата част от нашите фенове, от хората, които ни следят, са доволни от това, което правиме. Добре, какво пожелавате на Viva Montana? Най-вече да сме живи и здрави и да продължаваме все така до година живот и здраве с нов албум. Работите ли по него? Работиме, да, усилено. Пак ще бъде в типичния ваш стил, гост, музикант ще има ли? За гост още не сме мислили, но ще бъде изцяло в нашия си стил. Добре, искам да попитам, как се създава така хубави парчета за Viva Montana, как като автор да ми обясниш, как ги създаваш, за да ги им удовлетвориш всичките вкусове, защото те силно са много и различни. Не знам, просто се случва. Идва ми музата и започвам да творя. И те как реагират, казват? То реално всеки дава мнение, заедно създаваме парчетата, така да се каже. Всичко това се случва на репетиции. И сме щастливи от това, че имаме възможността да създаваме такава музика.
В новият албум ще има ли още такива парчета? Работиш ли, идва ли ти музата? И да, работиме, но ще се види като излезе нови албум. Разбира се, трябва да има нещо за джаз. Какво е за млади хора като вас да се занимават точно с тази музика, да бъдат тръбачи и всъщност това да им е живота? Ами специално за нас всичко, но за други хора може би отстрани изглежда като безцелно губене на време. Както казват бабите, понеже кака, ако мога цитирам, бегай очи да успееш по-натамо живота, което е малко така очумяло понятие, но разбиранията си остават същите с времето. И нямаме избор, освен да ги слушаме и да си правим това, което си правим най-добре. Аз ви пожелавам да имате една много яка така музикална кариера, каквато имате сега, и да продължавате да славите България по целия свят. Благодаря ви от сърце и до скоро. Мерси много. Айде провикна се турския паша. Сега ви оставям в компанията на Жаблянова и нейните гостенки. Вижте кои са те. Във всеки следобед ще видите още. На финала половинката от дует Мания Дани, провокирана от раздялата с бившия си съпруг, написа романтична балада в разгара на лятото. Кой е човека, който отново върна усмивката на лицето й и я накара да се почувства щастлива? Дует Мания представят песента «Събуди ме» на гости на Жаблянова. Всяка нощ идваш в съня ми, да ми подскажеш, че си някъде там, трябва да спратя болката. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 15:30 и 17:00 часа.